Здравейте, приятели! Преди да се насладите на тия клипове, които Младен Бенд направи за вас лайв, това е много важно да се знае, защото клиповете са направени лайв, специално за вас, искам да ви кажа, че февруари месец, някъде към средата на февруари, сме подготвили още по-горещи парчета, които ще бъдат професионално записани в студио, клипиране с видеоклипове. Парчетата са невероятни. Едно от парчетата ще има фрагмент, в който ще бъде така пак този стил. На мен ми викат Младен Камата, хитове големи ми ражда главата. Част от всяко парти съм аз, страбата. Стъпели на дансинга и става играта. И така нататък. Искам да ви кажа, че оркестърът е от 15 септември до 30 април в Европа и от 1 май до 15 септември сме на територията на Република България. Така че ето ви нашите телефони. Не се колебайте да ни звъните и да ни направите част от вашият празник, за да може да ви покажем пълен професионализъм и много як купон, както трябва да бъде. Обичам ви! И си лаша рине яка, и си лаво маде бала, кере лаво и чало мея, борига ново рози дела. И си лаша рине яка, и си лаво маде бала, кере лаво и чало мея, борига ново рози дела. Каски рибори агая, меле сода Mashallah, sarma de harchi de pare, asa ke shuje boria ke, kasiri boria kaya, lele sota ni mashallah, sarma de harchi de pare, asa ke shuje boria ke. Oi ke lela, oi ke lela, i ke mama, oi ke la, ni ne na ni noi vazi la, ni ke ne. Cine va, cine va.